Годината е 1997. Момче на 5 години играе със своя най-добър приятел на двора на село. Приятелят му е куче на име Ахил от породата немска овчарка. Някои от любимите им занимания са гоненето на топки, подхвърлянето на пръчки, пръскане с вода и всякакви други забавления. Бащата на момчето винаги го предупреждаваше да затваря портата, за да не излезе Ахил случайно навън. Един ден, както си играят на двора, момчето изгуби Ахил от погледа си. Дали не беше намерил начин да излезе навън? Но как е възможно? Не беше ли проверил момчето портата? Сигурен беше, че е затворена. Изведнъж се чува странен звук. Момчето изтичва бързо на пътя, а там вижда бяла кола с кръгли фарове и отцапана предна броня с кръв. А малко по-встрани лежи той, Ахил. Те имат едва няколко минути, за да се сбогуват. Тази случка се запечатва завинаги в съзнанието на момчето и то се чувства безпомощно дълги години. Но момчето вече има една мечта – да стане ветеринарен лекар, за да помага на животните и да спасява животи. Това момче бях аз. Известният ветеринарен доктор в TikTok. Доктор Симеон Маджаров, добро утро. Доктор Симеон Маджаров. При мен в студиото е доктор Симеон Маджаров. Доктор Симеон Маджаров. Доктор Симеон Маджаров. Не се задоволявайте с нищо извън най-доброто. И доктор Симеон Маджаров. Доктор Симеон Маджаров. Той е доктор Симеон Маджаров. Роден съм в град Стара Загора, но съм израснал в едно село до Казанлък, което се казва Дунавци. Още от малък съм ограден от всякакви видове животни, защото родителите ми имат ферма. Имали сме прасета, крави, овце, пуйки, много кучета, котки и всякакви други животни. Както се казва, закърмен съм с любов към животните. И така неусетно, правейки това, което обичам, се превърнах от един обикновен ветеринарен лекар, от овча купел, в автор на 4 книги, които се превърнаха в тотални бестселъри. Това е новата книга за първа помощ и спешни състояния. Но не популярността и резултатите са важни за мен, а това, че намерих начин, по който мога да помогна и служа на много повече хора и да сбъдна детската си мечта. Много готини съвети, здравейте. Ето, заповядайте. Профилактиката е ключът към здравето. Първото и най-важно условие е винаги да минат през ветеринарния лекар преди самото пътуване. Затворих старата си клиника, за да направим нова, много по-голяма и модерна такава и в момента се намираме в нея.